дойде. Не е дошъл Господ, защото ти е чувството. Защото ти е чувството, бе. Ми ако влезеш в един бар и там любително безпечен, и пак ще дойде. Как беше, той имаше една песен за силата. Усеща се сила! Ето ти спе тая песен, много Киро да спе и ще усетиш сила. Аз бях наскоро на някакъв концерт, се усети сила. Имаше и пушек, имаше и усетих. И така много църкви. Аз не казвам да сме срещу. Аз не казвам да сме модерни. Аз не казвам да съм срещу хубавото нещо, което ще привлече човека от светите. Това не прави казано. Не забравяйте, че огън не слиза върху жертвата. Вау! Огън не слиза върху жертвата. Огън не слиза там, не слиза върху пушек машината, и върху осветлението, и върху точните акорди, и върху правилния ритъм, и правилното пляскане, и след това халелуя, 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 амин, и поли не. Каза 30 минути небето изпадна в тишина. Чели сте го това в Откровение? Знаете ли, че аз не знам как се измерят 30 минути във вечността, но казва се 30 минути. Да. Защото във вечността няма секунди, нали? Да. Няма време. Но се казва в Откровение, че за 30 минути не се чуваше нищо. Цялото небе. Вие представете ли си милиарди по милиарди ангели, ни гък. И така спрете. Даже ухото не си мърда. Защото някой светкавица ще ги удари зад врата. Един час мълчи небето. Искам да ви кажа, че сигурно това е било най-помазания половин час някъде. Защо? Защото всеки, цялото творение, цялата Вселена, 1 трилион вселени са се взирали в Създателя и са благоговели. Без шум, без нищо. Тоест искам да ви кажа, че има голяма опасност, много внимание. Тук има брати мои пастири, да си пробвате неща на някои от вас, които сте слушатели. Да не грабнете американското нещо. Трябва да имате небесното нещо. Амин. Амин. Трябва да имате небесното нещо. Национален християнски център не може да бъде християнски център на Антиохия. Хора небе не може да бъде национален християнски център. Ние сме различни. Точно. Но едно не бъде. И ние трябва да видим къде какво Бог прави за нас. А не да следваме някакви формули, които привидно имат вид на благочестие. Привидно възбуждат и събуждат и така, дига се сила, и обаче усеща се сила, обаче няма го Святия Дух. Има главоболие. Добре ли е за всяка? Да! Кой ти вича? Научих нещо от един от моите духовни бащи. Няма да го забравя никога, ще го предам на децата си, на всеки един, който иска да чуе. Това, което ще кажа, не е моя фраза, не е моя, не съм го измислил аз. Чул го от Ендрю Шърман. Така че Ендрю Шърман ще бъде на конференцията на 80 години. Инициирал е, създал е мисионерски организации, които са изпратили над 120 000 мисионери в целия свет. И Ендрю Шърман го срещна преди 20 години, стана мой духовен баща. Той човек много ме повлиял. И той ми каза следното нещо, той каза: да имаш Спасителя е безплатно, но да следваш имаш Господаря, ще ти струва всичко. Да имаш Исус е безплатно. Исус означава Спасител. Но да имаш Христос, ще ти струва всичко. Христос е помазание. Има разлика. При Исус отиваш и всичко е фри по благодат. Той е Спасител. Но когато трябва да следваш Господаря Христос, помазаното, Той изисква всичко. Христос каза следното. Исус каза: ела при мен, дойди при мен. Но Христос каза следното: и първо условие да се отречеш от правата.
Павел се радваше в затвора, други с радост приемаха разграбването на имота им. Чуйте, това единствено е възможно, единствено и само, ако всичкото твое е негово. Всичко, което имаш. Павел знаеше какво да загуби и счета за измет, т.е. той се отрече от всичко, за да придобие най-важното. Или за него всяка една загуба беше печалба. Защото той имаше този начин на мислене. Ще завърша с следното. Не можеш да имаш него, ако все още имаш себе си. Ако изгубиш себе си, отречеш се от себе си, ще получиш него. И Преси написа тая песен, повлияна в някаква степен от тая поредица. Тя има една песен да изгубен в теб, намерих себе си. Изгубен в теб, намерих себе си. Орела, като птица, на 40 години е с тежко оперение, дълги ногти на краката, с които не може да сграбчва плячката и човка, която не може да разкъсва жертвата си. Тоест в това състояние, Орела на 40 години, той е свършил. Той е привършил, макар да живее 300 и повече. Ето защо той отива на високо, най-високото място. Свива гнездо, където може да бъде защитен. И започва да удря човката си в скалата, докато е изчупена пълно. Човката е най-силното му оръжие. Но той чупи своята сила, защото тя вече е безполезна. Той чупи в скалата своята човка, след което следва процес от 5 месеца, в които пораства неговата нова човка. И пораснала помага да откъсне ногтите на краката си, това са следващото му оръжие, което те са станали толкова големи и изкривени, деформирани, че той не може да се хваща за никъде. Не може да грабва плячката си. Но човката вече на опит е раснала и той изтръгва ногтите на краката си с тая човка, изтръгва и тежките и твърди пера от тялото си. И можете да си представите този орел без цялото му достоинство на оперението, което 40 години е носил. В пълна уязвимост 5 месеца да бъде атакуван и унищожен, защото няма човка. И в избора му, след като получи тая човка, да свали достоинство на старото оперение и да скъсе, да издърпа болезнено ногтите на своите. Как се говори? Крака, да? През целият този период той е самотен, слаб, поради нехраненето и в студ, заради липсата на пера. Но той избира да се раздели с стария си живот, за да има нов. И точно това е картината да се отречеш от себе си. И тази сутрин аз ви призовавам да изберете пътя на орела. Нека се изправим.